Здравейте, драги гости, приятели! Събрали сме се тази вечер, за да отбележим появата на новата книга с поезия на Владислав Христов "Комуреби", която излиза 3 години след последната "Обратно броене". Това е петата стихосбирка на Влади. Първата, дебютната, се казваше "Енсо", след това излезе "Фи", след това "Германи", която претърпя и издание на немски език, "Обратно броене", и това е петата книга, която излиза с логото на издателство Ерго. И междувременно още една, шеста съвместна книга имаме, която е есеистична. Продължаваме напред. Тя преди 2 години видя бял свят. Тази вечер за книгата ще ни говорят Силвия Чолева и авиатора Крум Филипов трябваше да е тук, но той може би в момента се спуска с парашут и ще дойде всеки момент. И след това искам да помоля и автора да каже няколко думи за книгата си и да прочете евентуално нещо от нея, защото той е много сладкодумен и на предварителното събитие, когато се четоха стихове от книгата в Delta Blues Bar, според мен мина прекрасно и се представи много добре. А сега давам думата на Силвия. Или Влади, първо ти искаш да кажеш нещо? Здравейте от мен. Радвам се, че сме заедно тази вечер, въпреки че има много събития, кинофестивали и така. Да, един кинофестивал и въпреки това ние сме се събрали да говорим за моята нова книга. "Комуреби", странно заглавие. Мисля, че при мен стана като навик да измислям такива заглавия. След първата книга "Енсо", когато излезе, аз, поне много хора не знаеха що е това "Енсо", се наложи да пиша една статия що е "Енсо". После "Фи" имах обяснение що е "Фи", трабали това или какво. И така, сегашната ми книга "Комуреби" също е с заглавие, което озадачава, но как стана въобще, как тръгна идеята за книгата. Видях една моя приятелка, която пусна статус във Фейсбук с думата "Комуреби" - светлината, която преминава през листата на дърветата. И аз като го чух това, така някак си ме осени идеята тази ключова дума да бъде заглавие на книгата. Първо, тя е много звучна, като някакво така падане по стълба или изкачване. И после разучих въпроса какво точно е "Комуреби" на японски. Се оказа, че японците имат много думи различни за различна светлина. И тази, като преминаваща през малката дупчица на листата, за мен беше много символна. Въобще в днешно време като светлина, която минава и ни дава малко надежда, защото ние сме свидетели ежедневно на какви ли не неща в негативен план. И си мисля, че поезията трябва да се върне към основната си функция, да дава надежда. И затова тая дума така я приех в буквалния смисъл и си я избрах за заглавие. Преди това имах натрупани някакви текстове за книга, която не знае каква ще бъде. И след като така ме намери тази дума, аз започнах да пиша едни текстове, които бяха много по-източни. Япония също присъстваше, тя не ми е чужда от моите занимания с хайко. И така малко по малко се оформя една книга, която е изцяло източна. И много природни неща започнаха да излизат.
много животни, птици и всякакви други неща, и тя стана като антипод на градското писание. И малко по малко тя доби завършен вид, и в края има един също японски текст, като затварящ, и след завършването си, аз като я прочетах, си казах, много странна книга написа ти. Смисъл, моето си писане е малко по-различно, но тази промяна я намерих за обичайна, защото все пак пишещия човек трябва да има и някакво мърдане в пространство, защото започнах да харесва себе си и своето писане, значи нещата не са добре. И така аз отидах в тая посока и си мисля, че тя отразява сегашното ми виждане за света, в който живеем, като опозиция тая светлина на тъмното, което ни заобгражда. И много интересно, че аз, когато пишех текстовете, започнах да се опитвам и да снимам комуреби. Това е едно рисково занимание, защото тая светлина, която преминава през листата, ти позволява хем да я гледаш, хем и да не я гледаш, защото то е почти като да гледаш слънцето, само че с малко повече щадение на очите. И така аз излизах да снимам комуреби, обаче много често виждах тъмни петна по земята после, защото си е рисково занимание това. Имам хубави кадри на комуреби, но става много бързо и трябва да го хванеш в такъв отрязък на листата, който да не те ослепи. И тая игра на снимане и на гонитба на това комуреби ми беше също, ми даде доста храна за размисъл, човека до каква степен може да си позволява да гледа светлината и светлината въобще. Можем ли и с хубавите неща да прекаляваме, т.е. светлината като символ на нещо хубаво, до каква степен да го пускаме в живота си. И така някои от текстовете ми после, след тези мои опити да снимам комуреби, бяха така по-кротки, по-мирни, аз със себе си и аз с природата, и някак си ме приземи цялата тая история с опитите ми да снимам комуреби, и ми даде обратна връзка, че това, че ми е дадено да пиша, не трябва да ми позволява да правя и всичко останало. И в крайна сметка стана една спокойна книга и помирена със себе си. Сега вече има някакви първи отзиви на хора, които са чели. Те също имат нещо подобно като поглед върху книгата, но сега ще помоля Силвия Чолева, моя редакторка и добре познаваща ме през годините, как съм се развил, да каже какво мисли тя за книгата. Ами то, където има навито, се развива. Сега, преди малко щях да те попитам, има ли тъмни петна в книгата, но ще излезе от ролята на питащата. И ще кажа наистина няколко думи за книгата. Ще ми бъде интересно липсващия Крум какво би казал, но явно, че той може да се появи накрая и да каже. Яко ме е, че тръгвайки от Девен насам, не си взех другите книги на Владислав Христов. И му правя строга забележка, като има премиера на книга, пък донеси, нали, да се видят и другите книги.
наново човек, ако разтвори Енсо и след като е прочел вече тази новата книга Комореби, ще разбере всъщност наистина какъв път е изминат за тези колко, Влади, години? 7-8 години, да, в които не е да не е имало други стихосбирки. След това излезе една стихосбирка Фи. Въобще Владислав по заглавията ще го познаете. Не знам вече какво по-странно нещо може да измисли, но с Фи мисля, че беше върха. Така. И след това излезоха Германии, които бяха преведени и на немски. На македонски имаше ли ги? Те първа, готви се, значи, но ще има. В Северна Македония ще бъдат издадени. И след това излезе една, значи Германия вече отиде в друга, така малко по-встрани, в друга посока. Самата тема на книгата обаче я изискваше. И след това в обратно броене, като че ли така се замислих дали Владислав ще леко с така плавно движение ще напусне или поне ако не напусне, ще се отдели от така откровено източното писане. Но Комореби показва, че това очевидно не само няма да стане, но и тук за мен Владислав е постигнал съвършенство. Погледнах какво съм писала на вътрешните крилца на предишните негови книги и горе-долу навсякъде върви един мотив, който го има и тук, но като че ли е най-слабо забележим, за едно сдвояване, преливане между изтока и запада, казано така на широко. Той по един много фин начин успява да си остане западният човек. Както ви каза тук в Комореби има много природа, но той въпреки това си остава човека от града и това го има и като конкретни стихотворения тук. Така той си остава човека роден в Европа, в този смисъл западен човек, но в същото време много органично съдържаш в себе си изтока. И също за друго така нещо се замислих, че може би дзен книгите на български език, на български автори по-скоро, са две книги. Едната е на Крум Ацев, това онова, една книга, която той не видя при живе, и на Влади Комореби. В Енсо все още нещата като че ли знаеш как трябва да стане, но като че ли още нещо дърпа в друга посока, докато тук предавайки им се си постигнал онова, което, за което казвам, че е съвършенство, именно тази лекота на дзен погледа, това сливане с естеството, което рядко се получава. Обикновено такъв тип стихотворения звучат нагласени, фалшиви. Тук искам така да прочета едно стихотворение, което е, както казват, да напишеш иероглифа с един замах на четката. Жеравите нямат водач на ятото, някои калиграфи ги рисуват като капки дъжд.
други като мълнии в небето. И преди съм казвала при представяния на другите книги на Влади, че той има невероятно чувство за финал на стихотворението, нещо, което малцина от сегашните съвременни по-млади автори го умеят така категорично и при това писано в тази посока на източната недоизказаност, на това да оставиш читателя да си довърши сам стихотворението в главата, в сърцето, където иска. Не е нужно да го артикулира за себе си, дори е нужно е само да усети това трептене, тия капки дъжд, които са хем капки, хем мълнии в небето. За мен се изисква голяма в днешно време, в момента в България, при тази литературна обстановка, в която ние не знам, вегетираме, се изисква смелост да пишеш по този начин. Такова писане, което изисква бавност от всякакъв порядък. Днес нито е на мода, нито се харчи, нито пък има хора, които биха искали да го разберат, биха се отворили да го разберат, защото няма поезия, няма изобщо литература, текст някакъв, който ако читателя не се отвори, да го кажа така по-грубо, към него той да бъде адекватно възприет. Случвало ми се много пъти, не веднъж, да разговарям с много интелигентни хора, хора на изкуството, не само пишещи, но основно пишещи, за този източен начин на мислене, това цялостно възприемане на света и че в този свят човека е толкова, колкото е и капката дъжд, колкото е камъка, колкото е всяко нещо, птицата, а не е венеца на природата. Че мисленето за Бог не е в един конкретен образ, а то е някакси навсякъде около нас. Въобще за това, че живота е една безкрайност, всички тези неща тук ги има в Комореби. Ми е правило впечатление, че много хора, с които съм говорила, казват: бе, сега не ми обяснявай ти за тия работи. Това те там в някой манастир будистки или в някоя гора, някой, дето се е заврял китаец и си е пуснал 5 косама да му растат до пъпа. Той там да си мисли такива работи, ние тук, това при нас не върви. Пак казвам, интелигентни хора, които не желаят да влязат в това, не искат. Защото това, което Влади каза, аз направих книгата, нарекох книгата така, защото някой беше написал какво е Комореби. Ако не го беше прочел там, щеше да го намериш другаде. Това е същностно на тази книга. Точно така, то те е намерило. И тук искам да отбележа сега няколко неща, които според мен са много важни. Каза Владислав за природата. Наистина, през цялата книга прелитат птици. Има осезаемо усещане за растения, за дъжд, за природа изобщо. Но това някакси не е съзерцателно, не е в ония смисъл: аз седнах сега тук, гледам в небето и
така, минаха две птици и прочее, сега можем да пишем така стихотворение. Става дума за друго. Става дума за това да гледаш именно с тази деликатност, с тези, да ги наречем, полуослепени от светлината, но в същото време не до край очи, да видиш света по нов начин, да видиш природата по нов начин. Например, сега ще дам един пример. Обаче, ако го намеря, стихотворението за костите, това беше тук накрая. Така, докато го намеря, ще прочета. Така че няма тази сълзлива съзерцателност, а има отдолу една суровост, която съдържат стиховете. Суровост обаче, която е природна. Тя не е страшна, не е, как да кажа, драстична. Така, момент. Ето сега ще го прочета. Високо в небето кръжи ястреб. Кухите му кости го носят по вятъра. Каква прекрасна птича свобода, да нямаш жертва в човката си, да си по-лек и празен от смъртта. Ето, за това говорех, за тази лекота, спокойствие, съзерцателност, но в никой случай не умиление, в никой случай не откъсване от същността на всичко, което е около теб, защото то както е красиво и зашеметяващо, така е и убийствено. Както каза ти, Влади, както гледаш през листата, за да направиш този кадър, в следващия момент можеш да бъдеш сляп. Впрочем, замислих се, има ли такива изложби на Комореби? Не знам, трябва да се провери. Тук казах, че има и стихотворения, които са съвсем конкретни за, как да кажа, които изведнъж ни преземяват и ни връщат в този свят, в който живеем, този свят, който никак не е, как да кажа, овълчен, озверен свят, но човек би помислил, сега поета ще се вайка, нали, защо света е такъв, няма такова нещо. Ето едно друго стихотворение, което той казва: като малък така силно стисках новоизлюпените пиленца, убива ги от радост и любов. Сега по същия начин постъпвам с хората. Въобще на тази книга не са чужди парадоксите на дзен-будисткото писане, на кланите, там където очакваш един отговор, така да го кажа в кавички, ще получиш въпрос или пък нещо съвсем различно. Има и стихотворения, които са наистина чисто свързани с Япония. Те са едни от най-прекрасните и тук ще цитирам стихотворението, посветено на Хачико. Знаете кучето. Студ кова малката гара, понякога така и се иска да се качи на влака заедно с пътниците, но къде ще чака кучето мъртвия си стопанин? Въобще нали, тук можем да се разплачем на това стихотворение, но на следващото, едно може би най-дългото стихотворение вътре, сега мога да направя анкета какво ще изпитате. Тихо е в гората, пазачът крачи по есенната шума, затоплена от слънцето. След едрите мъжки стъпки остава приятен аромат на синчеци и зухари. Кучето на пазачето изостава,
ту настига своя стопанин, за да си поиграе с ремъка на пушката му. Само на няколко метра от тях тънка струйка дим излиза от трупа на Елена, като предупредителен знак, че наблизо има врагове. В другия край на гората убийците спорят шумно дали са оцелили Елена. След едрите мъжки стъпки остава приятен аромат на синчец и минзухари. Един, не знам, може би не точно страх, един първичен ужас има в това стихотворение и в същото време, като че ли Владислав ни казва, не е страшно и смъртта не е страшна, защото ето го, той е труп на Елена тук. Той е някакси съответен, щом има и ловци. Ето, прескачаме от гората в града. Сутрин в автобуса един студент чете Дарвиновата теория за произход на видовете. Останалите висим поддръжките и потвърждаваме теорията. Тоест, в тази книга, защото като се каже, нали, книга, първо с това заглавие, второ, като се каже книга обърната към изтока и така, и човек може да остане с впечатление, че това са едни имитации, да ги наречем, на един поетичен свят, който който е на километри от тук и това до нищо не би довело. Не би довело нито автора, нито пък книгата, нито читателя, нито и самата литература, в която тази книга излиза и е вече някакъв факт. Мисля, че Владислав е успял да прескочи много, как да кажа, предпазливо и с голям размах е прескочил това препятствие. Не знам как се казва при конете, но така си представям как си го прескочил и си минал направо отвъд. Тоест ти нямаш такъв период, дори в Енсо го няма това, тази имитация на източно писане, нещо, което е най-близо до ума. А напротив, в тази книга този целият наш свят го има. Обаче Владислав Христов застава и с едно огромно смирение пред света и с една огромна любов към този свят ни казва: внимавайте, вижте и листата, и слънцето, ако трябва, ослепете се малко, обаче не забравяйте, че в света има и други неща. Не живеем само така за единия гол бит и материалното, това, което се опитва този свят да ни натрапи и да ни внуши постоянно. Мисля, че подобни книги са нещо като пречиствателна станция за духа. И много е трудно подобни книги да бъдат, да им бъде направена корица, въобще да бъдат произведени, нали, добре, да бъдат във вида, в който да са съответни на стиховете вътре. И мисля, че тук Мариета Ценова е постигнала съвършенството, което го има и у стиховете, с страхотна лекота и с така почти като Смолив, или не знам каква е, не мога да преценя с какво е рисувано заглавието, изненадващо уж японско, пък и не буквално. Птицата, която стои, казах ви, много птици има вътре, ще прочетете на този клон. Мисля, че това е, Марията е една от не знам къде си седнала, от най-добрите ти корици. Но пак казвам, има хармония между вътре и вън в тази книга. Въобще рядко се появяват такива книги днес.
безшумни, казващи много. И благодаря на Влади, че продължава така сериозно да работи, защото той вече е достатъчно известен, може, както каза той, човек да си седне и да си кара, да върти чекръка, обаче не го прави. И ти пожелавам, Влади, много успех, пожелавам преводи да имаш и успехи навън, защото просто заслужават книгите. Малко прекалих. В смисъл с дължината, не с хвалбите. Благодаря на Силвия Чонева. Аз ще ви прочита малко от книгата. Първия заглавния текст го сложих в началото, все пак, за да няма въпроси, що е толкова морели, викам да го сложа аз в началото, пък после да се оправят. Японците имат специална дума за слънчевата светлина, която прониква през листата на дърветата. Наричат я комуреби. По време на листопада комуреби може да те ослепи. На пролет тази светлина е мека и лекува всички ослепени през есента. Едва надига се косачът, а сянката на крушата го следва цял след обед. Щом слънцето опърли му врата, поляга старият косач за сладка дремка. Дойде полето още свети, нощта далече и всяка смърт изглежда невъзможна. Подпалено и зорано, полето вече не е дом на гущерите и щурците. Спасили се от човека, те излизат на шосето, където спасение няма. Листото има собствен път. Изпращам го с поглед до земята. Не всяко падане е красиво и въпреки това, какво щастие да следваш някого. При окачването на картина е важно пиронът да влезе между тухлите. По същия начин търси слабите места на нещастието си. Едва сега, когато ангел кацна на перваза ми, разбрах защо прозорците се отварят навътре. Под снежното поле стъблата на пшеницата. Едни зелени, други вече гният. Идва Коледа. Хората емигрират в магазините. Празните домове сега са единственото място, където Исус може да се роди. Щом има живораждащи риби, всеки човек има по една люспа, която още не е открил. За повечето хора черният петък означава стоки на половин цена. Всъщност е денят, в който падна последното листо от клена и никой не забеляза това. Едно дете ми показа мъртва пеперуда. Ще оживее ли, пита детето. Ще оживее, отговорих му. Само миг колебание щеше да коства живота на пеперудата. Уморен приседнах край пътя. До мен един столетен дъб танцуваше от вятъра. Клоните му се поклащаха ритмично с онази заразна енергия на учителите по самба. Хвана ме срам. От какво толкова съм се уморил, та да почивам. Станах и започнах неуверено да пристъпвам. Раз, два, три и на 4 завъртани. Ето как едно дърво ме научи да танцувам. Неделя в парка
възрастна двойка събира листа от гинко. Какво ли толкова искат да си спомнят? Едно последно. Вятърът определя птичия път, асфалтът човешкия. О, бедно човечество, не струваш колкото едно перо. Благодаря ви. И сега бих искал да дам думата на някой, който иска да каже повече за книгата, който е чел. Работи ли? Да. Имало и друг микрофон, но Влади е взел този, защото му отива на ризата. Заповядай. Извинявам се. Първо, благодаря, извинявам се за битнишки ми вид, ама си имам причина. Специално прочетох книгата на Влади, може би остава изненадан от това, но мисля, че с него имаме някаква кармична връзка. Това сега ще разкрия пред всички останали. Това е, че първата премиера в живота си, на която съм ходила въобще, защото преди това имаше друг живот и не съм ходила на премиери на книги, беше на Германия. И тогава нищо друго не помня. После по снимките видях, че имало Силвия Чолева, видях, че имало издател, видях, че имало така. Друго нищо не си спомням, освен автора, чието стихове много ми харесаха. И другото, че това се случи заради Петър Чухов, защото го следвах. Знаех, че около него стават интересни неща. От тогава мина много време и се запознах с много хора, които сега виждам в публиката и присъстват тук. Извинявам се. На мен много ми хареса книгата и искам да споделя нещо, може би въпросът е най-накрая. Въпросът е, защото тези, които не ме познават, знаят, че че пиша някакви стихове, ама не разбирам от поезия. И за това ме интересува начинът, по който се е направила тази книга. Тоест, тук е редактора и автора, т.е. защо така е подредена и защо последното стихотворение. За първото знам, но за последното не ми стана ясно. Смятам също, че поезията е начин да открием самишленици и четейки стиховете на Влади, аз се връщах спомените си примерно към някои други хора, които са разказвали поети за някакви истории и примерно Борче Панов е разказвал той как е станал поет и всъщност това е едно стихотворение, което той също говори за птиче, което толкова силно стискал на една от поетиките беше, че откъснал краката му, птичето излетяло, той толкова искал да го задържи при себе си. Тоест, това са неща изначални, т.е. поезията е нещо, което не сме открили топлата вода, просто го казваме по различен начин и виждаме, че има хора, които са преживяли същото някъде другаде и това ни прави близки с тези хора. Смятам поезията на Влади за едни картини, които той описва с толкова изящество и с такава любов. И смятам, че това е най-любовната му книга. За разлика от Германия, която мисля, че е твърде студена, поне на мен така ми се стори, боравя с такива изрази, които не са твърде литературни, защото не съм литератор, но тази книга ми се струва много топла, много сърдечна, много влюбена. И примерно на мен любимо ми е стихотворение от 32 страница, забравих си книгата, не мога точно да кажа, но да. Аз ли да го прочета? Да. Любимо ми. Къде беше? Да, четох него тук, четохте го, аз малко закъснях. При окачването на картина е важно пирона да влезе между тухлите. По същият начин търси слабите места на нещастието си. Това, да. И още нещо мисля, но за съжаление има едно стихотворение на 43-та страница, което не можах да разбера. Прощавайте, ама така. И другото, казах за изначалното, защото Влади иска да ни покаже, че въпреки света и забързаното ни ежедневие, има твърде важни неща, които просто стоят и трябва да ги забележим. И това е.
Благодаря ти. Друг някой иска ли микрофона? Ще го дам или да заповяда тук. Всички си мълчат. Да се обада на Крумли, аз не знам. И тя книгата не може да се разкаже според мен, Силвия, трябва да се прочете и се преживее. И аз точно това казах даже в началото на премиерата. Разбира се, нямаме съслушание, че тия стихове са повече за четене, отколкото за слушане. Изобщо поезията на Влади изобщо източната поезия, тя е повече за четене, отколкото за слушане. Понеже пропуснахме специални заслуги за оформлението на книгата и по-специално това птиче, което в началото не е било птиче, поне не е било замислено като такова, е на италианския художник Албино Пити, който е сред нас. Моля да го поздравите. И който наскоро открие една прекрасна изложба в галерия, как се казваш, Нирвана, на улица Ангел Кънчев. Ако все още е там изложбата, побързайте. Останали са няколко картини, може да се възползвате и да си ги закупите. Някой нещо иска ли да добави? Никой не иска. Тогава да приключваме. Може би той Влади е разписал няколко книги предварително, но сега ще разпиша останалите. И да. Иван Ланджев, заповядай, ела да прочетеш няколко стихотворения. Той каза последно и аз изпълнявам. Освен това, понеже Ани попита за това как са подредени стихотворенията, как въобще се е случило това, значи Владислав си наумява нещо и има някакъв план в главата си, който трудно може да бъде променен. Може нещо така много далечно да промени нещо далеч от това, което му говориш, но общо взето той си решава и той си прави нещата както смята за добре. Значи, аз мисля, че това понякога е вредно, понякога не. В случая е работило за книгата, защото аз смятам, че някои стихотворения, примерно аз ако ги бях наредила, нямаше да са едно до друго, но пък това е неговата подредба и затова мисля, че е сполучил тук. Друг път е имало така разговори. Ето, да. Като става въпрос за подредбата, аз се бях наредил един последен текст преди да завърша книгата се появи и с Силвия говорихме и тя каза, сложи го по-напред за така да открие книгата след първия заглавния текст. Сега ще го прочета. Тръгнах на изток и видях една сутрин как прашецът на кедрите посипва първите слънчеви лъчи. Прави ги видими. В тях танцуваха милиарди прашинки, цели светове непознати за мен. Дъга от паячета, цветни пеперутки, като детски спомени изплуваха от нищото. Всяко потухване на вятъра, кедрите пускаха прашец. Слънчевите лъчи ставаха все по-видими. Протягах ръце да ги уловя, но не успявах. Само гледай, нашепваха кедрите. Мъжките слави пеят по цели нощи, когато се търсят партньорка. Намерят ли я, започват нощем да спят, а спящия слави много трудно се различава в връбчето. Съвсем лек вятър е нужен, за да разпръсне глухарчето. Представете ли си, ако това беше задача на хората? Пет реки има, по които можеш да стигнеш до дома.
Виж човешката ръка и тя 5 възможности ти дава. Водата е топла и пълна с индианци. Канутата им едва не потъват, претоварени от ядки на бразилски орех. Става късно. По брега жени с сокалчета сноват край единствения мъж, този, който всяка сутрин избутва канутата в реката. Вятърът все ще се намери празен череп. Човекът – друг човек. И ето ти музика. Наредили сме се в кръг край печката. Носачът на дърва, щом стане, на мястото се слага цепеница. Да има малко огън и след него. Благодаря ви. Ето, заповядайте. Miei complimenti. Penso lei è il critico ufficiale, ho capito. Complimenti. Mi sento onorato. Аз се извинявам, не говоря много добре италиански. Ако някой е по-добре с езика да превежда, защото Di avere un amico иска да каже poeta. няколко думи. È un amico poeta. На един приятел поет. Perché scrivere scriviamo tutti, no? Защото пишем всички. Però i poeti sono pochi. Обаче поетите са малко. Poi è entrato in una realtà fantastica. Scrive una realtà. Пише една реалност фантастична. La natura è quella che salva l'uomo. Природата е тази, която спасява човека. E siamo tutti figli di Dio. Siamo tutti Figli di Dio. Всички сме на Господа деца, фили. E in questo dobbiamo rispettare maggiormente e amarci. И това трябва да обясниме. Rispettare. Уважаваме. Ecco perché esistono i poeti. Ето за това съществуват поетите. Perché vivono la semplicità. Защото живеят обикновено della natura. В природата. Quando si è a passo della natura, когато се минава през природата, capiamo di più noi stessi e gli altri. Разбираме повече за себе си и за другите. E nelle sue fantastiche poesie И неговата фантастична поезия è molto naturale. Е много натурална. E lui, la penna e il suo essere. И той своите мисли, пише своите мисли. Sono la stessa cosa. По същия начин. Praticamente è un mondo del fantastico. Изразявайки света на фантазията. E la fantasia. И фантазията aiuta a помага да живее. Grazie a Vladi. Благодаря на Влад. Grazie. Molte grazie. Chiedo scusa, ma Извинявам се, но vorrei dire molte cose in più, ma creerei мога да кажа много повече, но тя не говори много добре италиански. Grazie. И ще затрудни. Ако разрешите, аз ще говоря сега, но почувствах се длъжен да защитя все пак честта на българската армия, след като няма авиатор, да се погрижа за доброто име на тези, които все пак сме били войници някога. Аз не съм авиатор, но аз съм бил в инженерни войски. И мисля, че това е знак от съдбата,
Защото ако Западът в поезията на Влади слага бомби и обезврежда бомби, като обичайно между това няма разлика, то изтока този, който гради мостове. Тоест в поетиката на тези стихотворения има един западен сапьор и един източен пътномостовак. Какъвто съм аз, проче. Това може да бъде проучатено, разбира се, като шега, но за мен има много по-дълбок смисъл. Можем да гледаме на тази книга и като на своеобразен речник. Преди 2-3 години си спомням, че подарих на жена си един речник, който съдържаше думи, които нямат какъвто и да било ответник в други езици. И комураби беше една от думите, струва ми се, в този речник. Да можем да гледаме на стихотворенията като на речникови обяснения за много, много деликатни състояния. Слушах много внимателно не само Влади днес, Влади в много хубаво интервю с Радослав Чичев по програма Христо Ботев, като там думата, която се забира в съзнанието ми, беше баланс. Аз мисля, че има особен баланс между началата и краищата на тези стихотворения, не само между началото и края на книгата. Струва ми се, че обичайно в началото винаги има един много ясен образ, много ясна картина, като окъпана картина, бистра, свежа, която обаче след това, скрито или не, е поставена под въпрос. Започва едно объркване, но това объркване не е предизвикано от нуждата от ясно, единствено, категорично значение. Напротив, то обогатява света или прави света далеч по-спокоен. И на финал ще кажа Силвия да не очаква, че някой ще зададе въпроси, след като беше толкова изчерпателна. Тя каза всичко. Благодаря ви, успех на книгата. Аз никога не знам къде се слагат ударенията на заглавията на книгите на Влади. Но Фи нямаше как да се изписва лесно, когато пишем заглавието на книгата по вестниците. Въобще Фи беше... друг. Ами, не знам. Мартине, да приключваме вечерта, въпреки че поезията остава с нас и след това. Хареса ми това, което каза Обино Пити, че сме деца на Бога, значи може да си правим каквото си искаме. И пожелавам пак на Влади здраве и така да продължава. Има още неща, Влади, които мога да кажа, но аз съм ти ги казала на теб. Благодаря още веднъж, че бяхме заедно и така до следващата книга, която замислям, е книга с поеми, която се казва Писма до Лазар. Живот и здраве, края на тази година и началото на другата ще излезе. Там пък съм по-обширен и да видим там пък какво ще се случи. Те са текстове писани от поне от 20 години насам, събрани, които не могат да влизат в тези книги с кратки текстове и така съм ги събрал в една книга с поеми.
И там ще има едно ново лице, който не го е виждал, ще може да прочете пък по-дълги текстове. Благодаря още веднъж.